Ало. Предстои да ми звъниш. Слушай ме, искам да ти кажа нещо. Не, мерси, не, мерси. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, в момент ще изпочиш очите си. След като ми звъниш, давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се върнах, че с тебе тръгнах, но втори път не, мерси. Че забившите, като за мъртви тръгнах, но втори път не мерси.